доктор! Майка ти разбра, че пиш много. Да. Хулик, майка ти разбра, че си хулик. Сядай. И сядаш. И сядаш си с пилето. Ние сме така. Я, вземи това пиленце, че това ми държи на тях. Те падат от яйцето на Андрей. Айде застани сега. Да видим какво става тук. Заставаме и сега ще да... Уважаеми зрители, Така ще стоиш, моят човек. виждате, че пътят на яйцето по кошка с вашия един хичен... тук, точно така. Ама той види пилето. Той е числената на пилето. Виждате, че пътят от кокошката за вашия един хичен... на яйцето от кокошката за вашия един хичен... В цялото време ще очакваме едно приятел на Боби да ни снесе едно празнично яйце. И аз казвам, Боби, Боби, има преди да показваш, покажеш, защото това... Чава човек, много ясно. Боби, Да. би ни показал как общуваш това свежо пиленце и въобще къде го намери. И тук се включиш ти за първи път. Случайно го видях на пилето по телевизията. Да. Не, първо на нас отговаряш. Ти един сценарий да имаш до тебе. Не бе, знам го, да, На добре. телевизията и веднага се сближихме. Той ми мечта, че ако го покажа по телевизията, Да, ще добре, не това прави го знам. яйце. Ма И да, сега ти го го кажа, бе, човек. Да. Това ти казвам, айде кажи му. Добре. И после се обръщаш към пилето, казва и така, моля, напъни се малко и малко го разработиш. Добре. Пилето, запознахме се тук пред телевизията и ми обща, че ако го покажа по телевизията, ще се село яйце. Напъни си малко. Моля се. Само, че камерите там камери, видиш ли? Не. Значи, Моля се, напъни си малко. Моля се. А то ние сме сложили на масата, нали? И затихва. Да, на маса. И затихва. Да, и затихва, за да може ние да говорим. Да. И ти кажеш, защо е Боби да се разработи? Точно така ти вече, докато се молиш на пил. Искам по някое време... Това е читалище, умно. Не мога. Това е самодейно нещо. Това е ужасно. Дайте да измислим нещо друго. Не. И това са 20 секунди. Не. Дайте така да не умрете. Идеално е. Не е ли хубаво, бе? Не, хубаво. Хубаво е, виж ни, хубаво. Гледай това. Добре, вие сте глупаци, то е ясно, обаче за мен е нещо. Не, за тебе не. Всеки си върши работа. Не, проблем за мен има ли, бе? Не, няма никакъв проблем. Не. Така ми говори. Ти си Боби турбото и на тебе ще си Да оставим Боби да се разбере с новия сценичен партньор, а ние да видим анкета. Това се трябва.